Как да водим щастлив живот и да постигнем вътрешен мир? Откриването на това, което ни прави щастливи, е ключът към пълноценен живот. Когато знаем какво обичаме, можем да насочим усилията си към изживяването на тези моменти. Приемането на собствените ни несъвършенства ни освобождава от оковите на сравнението и самокритиката. Обичайте себе си такива, каквито сте, за да растете с увереност. Времето, отделено за медитация и самоанализ, е инвестиция във вътрешния мир. Тези моменти на спокойствие ни помагат да се свържем с себе си на по-дълбоко ниво. Практикуването на благодарност ежедневно променя нашата перспектива към живота. Когато сме благодарни за това, което имаме, положителните емоции започват да преобладават в живота ни. Намирането на начини за освобождаване от стрес е критично за нашето емоционално и физическо здраве. Релаксиращите хобита ни предоставят спасение и умиротворение в забързаното ежедневие. Окружаването с вдъхновяващи и подкрепящи хора превръща всеки ден в приключение, като ни помага да растем и да се развиваме. Тези връзки ни зареждат с енергия и оптимизъм. Здравословните граници в отношенията са ключът към хармонията и самоуважението. Те ни позволяват да се чувстваме уверени в себе си и в нашите взаимоотношения, предпазвайки личното ни пространство. Прощаването е акт на освобождаване, освобождаваме себе си от тежестта на отрицателните емоции и отваряме пътя за позитивни промени в живота и ума ни. Поставянето на смислени цели води до чувство на постижение и удовлетворение. Когато работим усърдно за нещо, което ценим, всяка стъпка напред ни прави по-щастливи и изпълнени. Промените и неудачите са неизбежна част от живота, но когато ги приемем като възможности за растеж, те се превръщат в мощни уроци, които ни формират и укрепват. Откриването на радост в малките неща е изкуство, което обогатява душата. Всеки споделен момент и всяка проста наслада носят в себе си измерение на истинско щастие. Учим се да ценим настоящето. Поддържането на физическа форма е ключ към доброто самочувствие. Намирането на спорт, който ни доставя удоволствие, превръща упражненията не в задължение, а в желана част от деня. Умението да казваме «не» на това, което ни отдалечава от щастието, е синоним на самоуважение. То ни позволява да се фокусираме върху истински значимите за нас неща. Разширяването на хоризонтите ни чрез пътувания, книги и нови умения обогатява нашия вътрешен свят. То ни помага да растем и да виждаме живота под различни ъгли. Животът в настоящия момент е източник на щастие и спокойствие. Освобождавайки се от тежестта на миналото, ние отваряме вратата към истински изпълнен със смисъл живот. Практикуването на търпение и разбиране към себе си и околните е ключ към хармоничен живот. Това укрепва връзките и спомага за изграждането на здравословна самооценка. Изразяването на емоциите по здравословен начин освобождава от вътрешния стрес и напрежение. Бъдете уязвими и искрени, за да изградите автентични и дълбоки връзки. Откриването на смисъл и цел в живота ни мотивира и ни кара да се чувстваме полезни. Това е източник на дълбоко удовлетворение, което отива отвъд материалното. Приемането, че щастието е пътуване, а не крайна дестинация, ни позволява да се насладим на всеки момент. Това променя перспективата ни и носи спокойствие. Приоритизирането на вътрешния мир пред външните успехи и материалните придобивки води до истинско удовлетворение. Вътрешният мир е основата, върху която да изградим щастлив живот. Вашето харесване и коментар са много важни за растежа на канала. Абонирайте се и не пропускайте следващите видеа.